далеч повече и с по-особен поглед. Зрители обикновено гледат мачовете на едно момиче, което спокойно можеше да бъде централен образ в рекламите, които току-що минаха и вие гледахте, а също време се занимава с спорт, който може да ви скриви физиономията до степен, до която да не се познаете. Деси Кирова обаче си остава все така хубава. През седмицата в София се завърна световната шампионка по бокс за жени професионалисти Деси Кирова. Известна на ринга под името Lady Daisy Lang, чаровницата от 2 години живее в Германия. В кариерата си тя има европейска шампионска титла по таекондо и кикбокс, а освен това е и световна шампионка по карате, кикбокс и бокс. Lady and gentlemen, Daisy Lady Lang. Така ли обявяват... когато излезеш на ринга? Искам да кажа, че абсолютно страшно добре се справихте. А откъде идва този прякор? Ами този прякор го създаде публиката за мене. Аз лично като фен на Оскар Де Ла Хойя исках в началото на кариерата си да се назовавам като леопард. Обаче публиката казаха, не, това не принадлежи на теб. Казаха на мен и на моя менеджер, ти си лейди, ти просто не си леопард. И затова хората ме създадаха така. И това много ме радва. Как се стигна до тази титла? Ами аз лично самата никога не съм си представила, че към края на спортната си кариера ще се озова в бокса. Наистина аз започнах с тайкондо, с кикбокс. Но след това, благодарение на Милчо Милев, той ми показа страната на бокса и ми показа, че това е един интелигентен спорт, не брутален, както хиляди хора мислят. Моето мнение е, че има брутални хора във всеки спорт, но самия спорт е високо интелигентен и аз мога това да го сравня с индивидуалния начин на живот, защото в ринга си сам и сам трябва да се концентрираш и да покажеш това, което си работил месец и половина по време на подготовката. Аз мисля, че това е точно както в живота, когато решаваш сам твоите проблеми, трябва сам да ги преодолееш. С радост ли се връщаш към България? Да, разбира се. Кръвта вода не става. Аз казах, че се гордея, че съм българка. Тук познавам също много приятели. Тук е моето семейство. И разбира се, винаги когато съм в достъп с тях, си чувствам по съвсем различен начин. А имаш ли своя среда, свои приятели в Германия и там, където тренираш? Да, искам да кажа, че като чужденка, аз не мога да се чувствам такава, защото чувствам Германия като втора родина. Може би, защото спортните среди са съвсем различни или средите, в които аз се движа, са съвсем различни. Но искам да кажа, че съм съвсем доволна там от начина на живот. Ти имаш завършено висше образование със специалност кинезитерапия. Остава ли ти време да практикуваш наученото? Ами първо искам да кажа, че когато едно нещо на човек прави удоволствие, винаги ще намери време и възможности да го практикува. Аз се гордея, че съм завършила кинезитерапия тук, Националната спортна академия, и че сега успях да направя моята специализация в Кьон във връзка с кинезитерапията. Радвам се, че ме оценяват като кадър. Мога да кажа, че нашата катедра може да се гордее, защото сме високо ценени, оценяват това, което сме изучили. И аз от време на време работех в един от най-известните практики в Дюсселдорф. Като същевременно аз, когато помогна на някой пациент и той е доволен, за мен удовлетворението е точно както победата на един матч.